Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в студио Нитон с мен Николай Тончев. Днес мой гост е отново психологът Ирена Киркова. С нея ще си говорим за последствията от родителското свръхобгрижване. Решихме да озаглавим нашето предаване на мамино детенце. Ирена, добре дошла отново. Благодаря за поканата и честа да участвам. Много ти благодаря за това, че съгласи да бъдеш отново мой гост. Защо мамино детенце? В предварителния разговор, който имахме, уточнихме, всъщност ти ми сподели, че ти има голям проблем в тази посока. Да. Много голям проблем. За нас като родители, за България като нация. Мамино детенце. Моля ти, сподели с нашите зрители. Искам този път да направя едно хронологично проследяване на цялата ситуация от народопсихологическа гледна точка в България и защо се стигна до тази тенденция. Като в началото ще започна с периода до падането на социализма, т.е. до началото на демокрацията. Какво се случваше в българското семейство от гледна точка на народопсихология? Чисто народопсихология, българинът е семейен човек. Тоест при него семейството беше на първо място в ценностната система. Какво казваш беше? Като проследим хронологично... Защото ме стресна. Да. Така е много важна негова народопсихологическа характеристика това. Че гледа за семейството, гледа да има, гледа да подсигури. И в тая връзка имаме и много така популярни народни поговорки, които го доказват. Като, например, мъжът да носи, жената да меси. Нали, мъжът да вкарва скаруца, жената да изкарва през ухо на игла от къщата. Да. И това са били цели, към които нашите прадеди са се стремяли. Това е била в основата на ценностната им система. Да носят, да има за семейството, да има за децата, да има за тях. Да. Така. До социализма семействата са живеели заедно. Като тук визирам баба и дядо с техните синове, които водят снахите, с техните деца. Всички са били заедно. Три поколения поне. Да, да. Нали, което си имало своите позитиви и своите негативи. Не можем да кажем, че е било много, само добро или само лошо. Най-старият човек е бил на почет. Верно. Неговото мнение се е взимало в предвид. Неговата дума е тежала. И всички са се съобразявали с него, без значение дали им харесва или не. Още другото, което е дългът на децата към своите родители. Той си е бил част от нашата народопсихология и не се е поставил под съмнение дори. Нали, че ти ще, така както, да, така както за теб са давали и за теб са те гледали, ще върнеш реципрочното на твоите родители. И се считало за много силен, много така голям грях, ако не го направиш. Да. Така беше, наистина. И ето в каква ценностна система са живеели хората и са възпитавали своите деца. Има социологически и исторически проучвания, които показват, че в тези периоди доминиращото население е било селско. Това какво означава? Че трябва да има работна ръка за която да обработва земята. В същото време обаче медицината не е била достатъчно напредничава в този период и общо взето, нали, семейството прави 8 деца с идеята до 18 поне 4 да останат. И това си е било обичайна практика. Само че това води на последствия след него и то е, че чисто себесъхранително, за да оцелеят, родителите гледат да не се превързват много. За да не боли, ако ги загубят. Е, стига, това е много... И в моята лична семейна история има такъв случай. Дали, да, моя дядо, който е бил болен, семейството е било в Пловдив, но са били крайно бедни. И те го чакат да умре родителите. И реално съсед е бил този, който се смилява на това дете, взима го и го води на лекар. И плаща за лечението му. И така той оцелява. И така той оцелява.
Но ето виждате недоимъка вследствие на национални катастрофи, вследствие на преселенията. Колко имаме хора, които са дошли от други бивши български територии и са започнали от нулата тук. Хора с големи семейства, с много деца. И този човек е опрян от всякъде до стената и търси своя начин да оцелее. И това няма как да не рефлектира върху децата. Та ако търсиме защо, примерно в ония години, хората са били по-строги, по-сурови, по-не са показвали обич. Ами дайте да видим как са живяли тия хора и през какво им е било необходимо да минат, за да оцелеят. Нали, физика, Теодосите. Да. Да. Учителя, бе. Учител Тео. Тео. Той говори за собственото детство, как са яли само боб и как този боб са го дигали и са го заключвали. И вика, там нямаше гладен, негладен. Ядеш каквото има, ако искаш да оцелееш и да не ти стърже корема. Нека съпоставим ние да видим колко време ние ще оцелеем при тия условия. Така, доминирал е патриархата, което следва, че чисто еволюционно функцията на мъжа в семейството е да създава правилата, да създава реда и той е символ на авторитет. Когато доминира патриархата, се предполага, че и тези правилата също са много важни в едно семейство и са значими. Като, нали, пак казвам, правилата може да са градивни, може и да не са. Нали, това вече е следствие. Това е въпрос на индивидуалност на семейството. Така, минаваме към времето на социализма. На аборта не се е гледало с добро око. На съжителството без брак също. На развода също. Жената е трябвало от понеделник до петък вече да ходи на работа, събота и неделя помага на родителите или на частното. И трябва да е и добра домакиня, и добра в професията да се справя. И как издържа тя? И дали всичките тия фактори не са рефлектирали с един негативизъм върху децата? Не знам аз, моето детство, това и аз не съм живял толкова давно. Чак негативизъм не съм изпитвал. Въпреки, че и баба ми, и майка ми бяха Аз, такива. да, говоря за тенденция. Вече човека как ще се справи с тия проблеми си е индивидуален избор. Но не можем да отречем, че не са били чести случаи. Не можем да отречеме, че нали, да вземеш гражданство, да родиш дете, за да вземеш гражданство. Не е бил чест случай. Честа практика. Това дете тогава, то с каква нагласа го раждаш и какво ще е отношението към това дете? Какво ще е отношението, ако не си го искал това дете, но понеже не можеш да направиш аборт и така, не можеш да действаш срещу, се налага да го раждаш и то, да родиш и то променя целият ти живот тук нататък. Лечи ли на тези деца, които са родени по този начин? Да. Лечи. Лечи. И някой трябва да се справи с тази ситуация. И от тази гледна точка, ако през този период доминиращите проблеми, от които са страдали децата в едно семейство, е било липса на положително отношение, нали? Тая студенината у родителите. Свръх изисквания към детето, т.е. то да се справя възможно най-добре, да бъде най-доброто в класа, в училище и така. Много силна социална желателност, т.е. това какво ще кажат хората. Много силно, много силно. И другото, травми следствие на строго възпитание. Оф, това е много гадно. Спомням си, единия ми дядо ни е споделял как майка му го целунала за първи път на сватбата му. И то не за друго. Просто жената видяла, че другите го целуват. И тя отишла и тя го целува. Вика, това вика беше за първи път. Майка му целува. И аз като дете, когато го чух това за първи път, вика, не може да го... Може да го осмисля как е възможно. Защото, нали, при нас е съвсем различно, нали? Особено сега, пък при мен като родител е, аз съм вече нелегал, може би. От прекалено... Но наистина да отцелуне майката и за първи път на слава си. Знаеш ли колко клиенти имам, които са живяли с убеждението,
че дете се целува, когато спи, за да не се разглези. Това е немското, нацисткото там възпитание. Ама да. То си е поснало корени тук. Знам. Така Чувал че съм. ето още едно проявление на тези процеси. Трудни времена са били. Те трябвало да раждат здрави хора, в смисъл устойчиви. Сега в Колко? лесните времена раждаме, отглеждаме. Така. Отиваме към настъпването на демокрацията, което си е така един значим период за България. И който, освен икономически, исторически, социално, има и своите психологически особености за хора. Какво се случва тогава? Първо, имаме една тенденция за преминаване от патриархат в матриархат. Тази тенденция не е само тук, тя е в глобален мащаб. И да кажа, че самата цивилизация преминава в своето развитие през такива цикли. Отначало е бил матриархат, после минава патриархат, сега пак се завръщаме на матриархата. Какво означава това? Жените стават водещи в семейството. И това нещо може да се проследи в много голяма част от съвременните семейства. Само че като стават водещи в семейството, техните функции също стават водещи. И вече казахме за еволюционните ни функции на мъжа и на жената. На жената е да се грижи. На жената е да се грижи и да създава уют. Да, и като стане това водещо, почваме, айде мамо, полека, с леките така, да, и правилата отстъпват на заден план. На мъжа съответно по-му е лесно да е спокоен, отколкото да е прав. Чакай, чакай, по-му е лесно да е спокоен, отколкото да е прав. Е, що, можеш да си спокоен, да си прав. Нерядко се получава. По принцип това е най-добрият вариант, да, но да. Предполага така едни други усилия и по-бавни резултати във времето. И от да. Тук нататък вие виждате какво се случва с младото поколение и най-вече с момчетата. Да, трагедия. Аз имам клиентки, жени на 25, в силата си. Те казват, че те са пасивни сексуално, а нищо им няма. Което така може да ни подведе в едни разсъждения относно тяхната мъжественост като цяло. Това е едното. А това тема, дето... Е... Вземе да кажем нещо, трябва да насъдат разни. Дето не сме ги споменали, не сме им дали правото да... Ние не говорим с имена, по никакъв начин никой не засягаме. Говорим за глобални тенденции. Така че не мисля, че би трябвало да има сърдити тук. Да. Така. Добре, окър. Другото, което се наблюдава, че нахуха много силно западни течения с началото на демокрацията. Сега веднага критично мислещи хора, хейтери, които не нахаресат, примерно ще кажат, е, какво лошо има в това? Какво лошо има в това да нахуят западни течения? Ето, ще дам пример. Кои филми гледахме тогава? Руски, патриотични за войната. Руски. И като дойде така, като паднаха ограниченията, да. Империята гледахме... Империята беше първи. Какво гледахме? Дързост и красота. Дързост и красота, после да. Далас. Алф. Какво ни показваха всички тези филми? Рубината и Заура. И Заура малко по-късно дойде. По-късно. Да, първо си бяха точно американските продукции, после влезнаха и латиноамериканските, малко в по-късен. Но всички те показваха едни усмихнати хора, стройни, щастливи, красиви. Богати. Богати, които живеят на къщи на два етажа, които каквото и да им се случи се справят. Какво искам да кажа? Които отделят децата си в отделна стая, още като в момента, в който се родят, и това е символ на престиж и на грижа за това дете. А то не. Чисто психически това дете готово ли е да се отдели? Какво правим с тази? Искам да кажа, че някой това е почнал да не го налага, като някаква матрица, още в началото, с някаква цел. Това ли ми казваш? Аз го казах, не си го казах. И каква стана нашата ценностна система? Какви, с какво се подмениха нашите идеали?
да сме добре изглеждащи. Мога да ти отговоря, но е много... Нашата ценностна система в момента е един мишмаш. Да. Вкусно приготвен мишмаш. Ама какво видяхме тогава? Добре изглеждащи хора, спокойни. Спокойствието стана символ на добър живот. Да си спокоен. Винаги усмихнати, богати, които се прибират с пълни колички от супермаркета. Да. Какво правим ние сега? Също. Мечтата на българина е да живее до Кауфланд. И всички, които се занимават с търговия на имоти, казват, абе, до Кауфланд си, Лидъл е до тебе, имаш Била до тебе. Как па един не каза, абе, театъра е до две крачки от тебе, библиотеката ти е на 100 метра. Няма Кауфланд или Лидъл е важно. До теб. Може да не знаеме как да свържеме месеца, но ще се преберем с пълните колички. Да. И това е символ при нас на щастлив живот, ако го се прибираме по този начин. Точно така. Тоест, ако преди основната ценност беше семейството, сега коя е? Пълната количка. Парите. Пълната количка. Виката много ми хареса. Амплитудата. Семейството и пълната количка. Да кажа, че ние също сме си виновни за това положение, защото си имаме една народопсихологическа особеност да живеем в крайностите. Или тотално мразени отрицание, или боготворени. И какво точно, направихме? Да. Социализма е сам лош, всичко е лошо, всичко го отрекахме. Okay. Демокрацията е само хубава. То не е така. Аз го казвам като човек, който израснал в семейство, което не са били комунисти, напротив. Нали? Да. Аз имам право да го кажа. Да. В социализма не всичко беше лошо. Напротив. И сега те първа започваме и даже наблюдавам, че още ни е трудно да се откажем от разсъждаването в крайности. Още сме много поляризирани и наблюдавайте, че сме поляризирани на всякакви теми. Да. Това не смяташ, че някой умишлено ни го спуска да се поляризираме по този начин, защото разделя и вода и някой ни гледа сиро отстрани. Нали? Ей... Това е много работещ начин за манипулация на хората и когато пък тия същите хора го имат като народопсихологическа особеност, то е престъпление да не се възползваш. Разбира се. И се стъпва на него и се използва много добре. И кажете ми тема в момента, на която не сме разделени. Няма така. Няма. Или ще са Левски ЦСКА, или ще са ЦСКА е социализъм, не, демокрация. Те пипнаха българското знаме. Да. Влагат ли това в Конституцията? Аз съм го целувал това знаме. Ти си давал обет, че ще служиш на отечеството си, целувайки това знаме. Те посегнаха и на него. Ма какви ли не хейтови, какви ли не... Какво ли не... Аз даже не искам да се пускам в тази тема, че мога да говоря 2 часа без спросил. Това са такива малумници, които толкова лесно се подадаха на манипулация. Айде, тази манипулация е много... умна и много добре скълъпена и добре подготвена. Вижте, който се занимава с социален инженеринг, много здраво е направено. Не е глупав човек. Защото ти трябва да предвидиш всичко голяма маса от хора как ще подходят и как ще разсъждават и как ще действат. Да, за да знаеш. Как ще плъзнеш пак, как ще... Да. Значи скоро четах, отварям скоба за манипулация. Това ми е любима тема между другото в рекламата и манипулацията. Еди Бернайс издаде една книга за манипулацията преди 10 години, може би. Между другото, той е племенник на Фройд. И там вътре описва фирмата, която наемат ковейците, за да оплюят иракчаните, че имат химическо оръжие. И всичко описано. Фирмата се казва Hilt and Knowlton. Дали са им, забравих, 14, 15, 20 милиона там, долара, няма значение, долари примерно, за да направят това промиване на съзнанието. Те ще го описват, това е в учебник по манипулация. За да промият мисленето на хората, да накарат политиците да кажат, абе, то има тук химически оръжие, да го ликвидират и после да кажат, нали така, между другото, той няма химически оръжие, ама сега какво да направи? Типичен пример за съвършена манипулация. И какво да говорим за байгане тук, което може си го спърляш както си искаш. За съжаление, казвам го с болка, не с подигравка. Да. Казвам го с болка, защото и аз съм този байгане. Аз съм част от този байгане.
Нали, права съм напълно отворен, защото мисля, че съм чел някакви неща в посока на манипулацията. Имам някакъв опит, нали, горе-долу мисля, че се усещам. Но най-вероятно и аз не се усещам, защото съм част от общото. Много е трагично. Защо става така? Защо ни мачкат по този начин? Много ми е чувствителна и болна тази тема. Аз не съм привърженик на идеята само да обвиняваме другите хора, колкото и по-стилни и по-глобални да са тенденциите и по-трудни са за въздействие, защото колкото ние позволим, толкова ще го правят. Ние нямаме критично мислене. Как да не позволиш да те мачкат, когато ти не можеш да си измислиш довод против това, което се случва? Ти даже не можеш да регистрираш, че се случва нещо, което не е добре за теб. Точно ти не го осъзнаваш. Ти не го осъзнаваш, ти си живееш в твоя си живот и смяташ, че това е нормално. Или добре, не ти харесва, ма казваш аз какво да направя. Еми не е вярно, че не можеш нищо да направиш. Може да направи. Мълчи поне. Поне не плюй. Не критикувай неща, свързани с... Така. Да, малко се отклони. Отклонихме се, от мен е болна тази тема. Наистина и съм много чувствителна тази тема. За отечеството и за подигравката, която си правя с нас и с е това подхвърляне, което... И знаеш колко ушким интелигентни хора се подават на тази манипулация. Тя е ефтина, елементарна манипулация. Просто е действа много... Да. Така е. Така, какво се случи с родителите в този период? Да кажа, че това са родителите, които са били деца последствия на предния период. Да. Живели в травмите с недоимъка, с всичко. За да не повторят децата им да не изпитат същото неудоволствие, каквото те отидаха в другата крайност. Само, че всички знаем, че крайностите, каквито и да са лоши, защото са крайности. Тоест, не искам детето ми да се мъчи така, както аз съм се мъчил, затова ще му дам всичко, което аз съм нямал. И от тук нататък стана едно масово свръхобгрижване на тези деца. И сега имам клиентка, която казва, тя 2 години и половина е момченцето и тя казва, аз предпочитам 1 час да се занимавам с неговото ядене, защото те са увещания преди яденето, увещания по време на яденето и увещания след яденето, за да седне да яде това дете. Отколкото да му взема купата, когато то започне, нали, да се заиграва с други неща, защото ще последва едно тръшкане, което аз не мога да го издърна. Защото трябва да отида на фитнес. И викам, ти не си оставаш време за теб. Дейност, която се изисква 15 минути по хронологично, колкото и да се храни това дете, ти я правиш 1 час. Ти живееш през детето ти. Много майки в момента го правят. Да. И какво се случва в тази ситуация? Не определят правила на детето. То може да прави каквото иска. Той е основна фигура в дома. И цялата къща се съобразява с него. И всичко се пречупва, всички ангажименти, потребности на родител се пречупва през неговото благополучие. Постоянно го хвалят и окуражават, дори когато не е заслужило или няма нужда от това. Не правят разлика между потребности и капризи и задоволяват и двете. И превръщат капризите в потребности по този начин. Нямат очаквания към неговото поведение. Каквото направи, все е хубаво, все е добро, все ще му се радваме. Как да се развива това дете, при положение, че то няма цел? Какво ще стане това дете като порасне? Така, изпитват много силни страхове да не го травмират. И затова нищо не правят. От страх, че ако нещо му се скарат или му кажат по-сериозно, това дете до цял живот ще се мъчи. И другото, което е, какво ще кажат хората, вече не е толкова важно. А по-важно е да го приемаме като индивидуалност, с неговите собствени особености. И не то да се адаптира към средата, а да адаптираме средата към него. Тоест, това дете, като отиде на детски кът и като започне да взима след телефоните на абсолютно всички възрастни, майката да отиде да се скара с аниматорките, защо са позволили на тези възрастни да си остават телефоните на масата? То е смешно, но е трагично реално. Защото да. Точно така.
Има такива майки. Да. И всичкото това нещо пак обслужва чувството на дълг. Да създадеш чувство на дълг от детето, че то ще те гледа. Ама индиректно. Не е като директна норма, ами, нали, виж аз колко направих за теб. Стига, де. Това е. Не говоря за съзнателни процеси тук. Виж аз как те жертвах. Ти си длъжен да направиш същото. Само, че те тук не отчитат един много така значим факт, а именно, че те отглеждат егоисти. И това с много голяма вероятност няма да се случи, което те очакват. Е, това е много трагично. Ди, в резултат на цялото това нещо израстват деца, които смятат, че всичко, което поискат, е нужно да им се даде на момента. Останалите са длъжни да им го дадат. Това е по закон е така. Не, че нещо сме направили, не, че сме съдържали по някакъв. Да, просто си длъжен. Възрастните са длъжни да ги обичат, независимо какво тези деца правят и как се държат. Те винаги са първи и са най-добрите. И ако средата по някакъв начин им покаже обратното, а то е нормално, защото ние не можем да сме първи и най-добри във всички сфери от човешкия живот. Колко ти усилия да полагаме, аз съм първа в професията ми, примерно. И то пак. И то според теб. И то според мен. Да, то е много субективно. Но ако някой ми наруши тая илюзорна представа за себе си, или реагират с агресия спрямо него, да. Или се самоизолират. И защото смятат, че не са разбрани, че другите не разбират. Което уврежда и социални умения, и увереност, и абсолютно всичко оттам нататък. Така. Ако някой се опита да ги вкара в система с правила, а нашия живот е изграден от системи с правила. Нали? Имаш правила как да се държиш в банката, имаш правила как да се държиш на работа, имаш правила в семейството. И тези правила не са само лоши, те са създадени за да живеем по-добре всички заедно. За да могат да урегулират живота ни. Та, ако някой ги вкара там, реагират с агресия както към него, така и към системата и бягат от тази система. Не издържат на скука. Не могат сами да си измислят занимания. Постоянно трябва да има нещо или някой, който да ги развлича. И тук говорим за деца в училищна възраст, където това не е нормално да се случва. Чак не мога да осъзнае това, което ми казваш. Моят дядо, сега, ако беше жив и те слушаше, ще ти кажеш. Кистерът. А как ще? Да работя на 13 годишна възраст, че почнах да работя. Ама ние имаме няколко така умения и навици, които създаваме, ние от които са трудовите. Едните са за учене, другите са за труд. Да. Кой? Ето сега това нещо, ако го направим, ще не обвинат, че експлоатираме детския труд. Не, колко сме извъртени вече. И как би реагирал твоя дядо, ако се разходи по улицата и така понаблюдава? На ежедневна база, за какъв голям процент от деца това нещо се отнася? За огромен, аз имам две малки деца. Хода по градини, по училища, по детски площадки, по рождени дни. Аз имам много такъв поглед, реален смисъл в момента. Да, и по-добре нищо да не казвам. Та, с риск да си навлека гнева на колеги, родители и специалисти в близки до моята сфера, ще кажа и, че самата индустрия също много добре се възползва от цялата тази ситуация. Какво лошо казваш? Това е естествено. Нали? Както почнахме в началото. Престъпление да не се възползваш от слабостта на врага. Да. Естествено ще се възползваш. Първо, пазара е наводнен вече с курсове, книги, семинари, уебинари, които учат родителите как да станат по-добри родители. Да. Което няма нищо лошо, само че една книга, която ти казва 10 стъпки, нали, тя е събрала общото, но ти не мога да влезеш от една книга в конкретиката. Защото едно нещо както може да вреди, така може и да помага. И тук въпросът е да се оцени индивидуалността и на родители на детето. Четах някъде, отварям една скоба малка. Да. Няма да цитираме наумишлено. Автори на много популярни книги за възпитание на деца, дебели, световно признати, превеждени на много езици, обикновено децата им са проблеми. Обикновено тези хора имат огромни проблеми с децата си. И са давани пример. Аз
Чета го нека. Цитирам, даже ако. Ако трябва. Но аз и от моя личен опит го казвам, мои познати, които на времето много говореха за възпитание на деца, даваха примери с децата си, даваха примери за книги, които трябва да бъдат четени и изучавани. Обикновено тези родители, децата им ги, даже на някои от тях децата им самоубих. В смисъл, нали, това е много гадно, което казвам, но не е хубаво човек да има някакви претенции предварително. Значи ти можеш да говориш за твоите деца, когато си на 80 годишна възраст. Когато те вече имат внуци пред мен. Това може да кажеш нещо за децата си. Защото не знаеш какво ще стане. Може си мислиш всякакви неща. Виж. Цитираш много, да четеш много, да демонстрираш много познания. Но истината е, че се вижда това. Кога трябва да гледат евентуално. Да, тогава се виждат резултатите. Да. Тогава се вижда. Аз така малко не съм съгласна, защото самата аз давам примери с хора около мен и с деца. Но се стрема да давам примери само за конкретното нещо и то когато има финализиране. Да. Или ако няма финализиране, аз казвам тенденция. И държа да го кажа по този начин, точно защото ние не сме в ролята на Господ. И не можем да кажем какво ще стане в утрешния ден. И не можем да носим отговорност за дела, които са на други хора. И чието решения те ще си вземат, а не ние. Да. В каквато и да сме роля. Колкото и да ни е болно от решенията, които взимат. Колкото и да не сме съгласни с тях. Те са техни. И те си носят отговорност. Единственото, което можем ние да направим, е да информираме. Да. Единственото, което можем да информираме. За последствията да дадем нашата гледна точка. И до тук ние нямаме правомощия за повече. Колкото и да знаем, колкото и да можем. Да. Та. За индустрията, да кажем, другото, което е, че се измислиха цели нови специалности. Които така да се влеят в тая тема и да се печелят пари от нея. Вече имаме консултанти по сън, консултанти по детски сън. Консултанти по детско хранене, дуа, консултанти по екранна зависимост, ерготерапия. Аз измислям нова ниша. Консултанти за консултантите. Стига, това аз подигравам с момента. Наистина ли е толкова... Да. И те са много нашумели в момента и много родители ползват техните услуги, защото искат най-доброто за децата и смятат, че по този начин правят. А това е чисто комплексарщина. Ами аз не си... Вижте. Не обвинявам никого. Да, аз също не искам да обвинявам никого. Да, имам колеги. Нали, има хора, които помагат. Обаче самите родители, тази негативна тенденция, която забелязваме, че започват все по-малко да се вслушват в тяхната собствена интуиция, а за всеки възникнал проблем търсят специалист. Да. Аз не си мисля, така, че по наше време също не сме стедяли пред телевизора постоянно и не сме имали негативни ефекти от телевизията. Нямаше телевизор тогава. В смисъл имаше канал 1 и канал 2. Да. Но по някакъв начин сме се умявали да се справим. Аз не си мисля, че е имало деца, които също не са били злояди по наше време. Не си мисля, че е имало деца, които не са имали трудности да заспът. Имаше. Сигурно. Да, особено следобедния сън. Сигурно. Но някак си тези родители, използвайки своя собствен опит, осланяйки се на себе си, а това предполага ти да поемеш отговорността. А сега много трудно се поема отговорност. А сега дай да платиме тук едни пари, той ще ни каже какво да правиме, у кого е отговорността? Дали е у нас или у специалиста? Да, точно така. И другото, нали, трето не на последно място, фармацевтичната индустрия също много добре се възползва от цялата тази ситуация и това е в глобален аспект. Прави, така, на мен и на хората, които се занимават в тая посока, прави впечатление, че МКБ и DSM, които са международни класификатори на болестите, едното е за всички болести, другото е само за психичните, с всяка нова ревизия болестите вътре стават все повече. Не стават по-малко, въпреки напредъка на нашата цивилизация. Какво идва да ни покаже това нещо?
нови бизнес ниши. Едното е това. Едното е нови бизнес ниши, които да бъдат така полезно Обслужени. удовлетворени, обслужени от фармацевтиката. И другото, което е, че очевидно цивилизацията не направи по-щастливи. А точно обратното. По-имащи. Да. Па това са две различни. И от тук нататък много така сериозна тенденция, която наблюдавам и която е плашеща, е, че за характерови особености са склонни лекарите да ги преписват като медицински диагнози. И от тук нататък да предписваме терапевтично лечение на деца. Тоест това дете не че няма граници, не че е разглезено, не че е палаво, то е хиперактивно. И понеже е хиперактивно, ще му предпишем съответните медикаменти. А за родителите това пък е още по-лесно, защото вместо да му слушаш истериите и тръшканиците, докато създадеш някакви правила и доведеш до някаква глобална така устойчива промяна, защото този период със сигурност ще е съпроводен с огромни протести. Ще му дадеш едно хапче, то ще стане кротко и послушно и ти ще си добре. Знаеш ли, що се прави това от родителите? Е, много гадно да го кажа. Това е истина. По-лесно е така. По-лесно е. Вместо да отделя време и да разговарям с детето си, да го заведа на разходка, да го накарам да си сподели проблемите си, какво му се е случило днес. Да имам време да го разпитам. Много по-лесно е да хвърля нещо. Да, и в същото време ние сме хората, които един час го увещават да яде. Да. А няма той един час да го използваме, за да го питаме как си. Точно така. Ами, защото сме заети да правим пари. Ама, къде ни е ценността? Кое ни е ценността вече? Кое е важно за нас? Което казахме, в мишмаш. Тогава. Тая ценност е някъде. Щом ценността не са ни децата и семейството, кое ни е ценността? И ние си мислим, че са децата, но ема, неправилен начин го правим. Е, дали са? Така като направиме този анализ до тук. Предварителния разговор споменахме за да. Ей, сега, нали, скоро имаше, скоро, кога беше, преди година или няма година. Един трагичен случай в Сърбия. Едно дете оти застреля сумата деца в училище. Нали, това в България все още го няма. Но като те слушам, това е въпрос на време да стане и България. Да, аз го очаквам. Не, не. Очаквам го и вече имам първи случай такива. Стига. Деца много. Еми, на 7 години не съм му позволила да си качи краката на пейката. Той спада в криза. Започва да вика по улиците как аз го малтретирам. Аз съм го просто съм го хванала за ръката. Нали, по-здравичко съм го хванала, защото той се дърпа и отива към колите. И просто се опитам да го прибера. Хора почват да се обръщат, да гледат странно. Нали, при него е аз го малтретирам. Да. И вече, когато се прибрахме, започна да ми обяснява много подробно как ще ме филира до кокъл. Как Боже. първо ще махне кожата. Оръжно, това огледа в интернет. Представате ли си колко детализирана агресия на 7 годишно дете? И тук стане на 18, 20. 9 годишно момиче. Казва мен, но приятно ми е да наранявам хората. И ще го казва. Казва си го директно. На 9 години. Да, има сестричка на 3 и я учи да скача от секцията, което е опасно. И родителите се опитват да я забранят, защото е опасно. И аз се питам, добре, какво ще стане, ако това дете падне и си удари ръката и така случи се инцидент? Какво ще направиш? Ами, първо ще ми стане много смешно. Астия. Първо много ще се смея, после може и да повикам помощ. Та. Какво става с човечеството? Къде ще я докарам? Хайде, ние като че ли все още тук в България имаме някакви инерции от бабите, дядовците, родителите ни, някакво. Имаме някакво. Защитители, аз съм как да го кажа. Но ти си много права, дано да не си права, да има да май си права. Че това нещо и в България ще почне да се случва, защото децата са такива наистина. Чакам тези деца да влязат в пубертета. Добре, какво може да правим в тази посока да нещо да противостоим? Кажи.
Дай съвет. Аз си мисля, че спасението на давещите се е в ръцете на самите давещи се. Как да помогнат? Защото системата няма интерес да се промени. Това е ясно. Това са Да. интереси, интереси. Тоест, интересът си е лично наш. И от тая гледна точка изградете правила. И И вижте... някаква просвета, може би. Ами... Се говори за това. Не? Да, аз... Да, да. Съгласна съм, но... То колкото и да се говори, ако родителя не го види вкъщи и така не му трепне нещо в самия него, колкото и да се говори, ще е безмислен. Кажи нещо хубаво за край. Ще това е много. За съжаление си правят дълно се. Не планирах края ми да е хубав. Не, моля да се кажи нещо хубаво. Не искам да сърчаме негативно. Защото то е ясно, че това е проблем. Ма да погледнем пък някаква хубава страна. Може би има пък и свясни деца, любвеобилни. Има родители, които знаят за какво става въпрос, може би, нали, грижат се по правилен начин, не обгрижват, не свърхобгрижват, може би. Може би има такива, които се отнасят добре с тяхните родители. Бабите, с дядовците. Има някакво уважение взаимно, които не държат на материалното само. Не се сравняват. Те да знам и аз. Може би просвета. Не знам ти кажи. Нещо да правим в посока да ги... им се дава правилна посока на тези деца. Пак казвам, ако нямаш потребност да го промениш, ако не виждаш така червените лампички в твоята дом, в твоята къща, каквато и просвета да се направи, ще е безмислена. И тук въпросът е да се върнем към себе си и да оценим кое е било лошо и кое не, без да поставяме етикети. Супер. Това е, което мога да кажа. Благодаря ти много за това. Аз също благодаря. Много.